Хора, хора, гледайте, разгубих конструкцията. А какво ли е тя? Здравейте всички, това е Тимон и днес искам да направя нещо много готино. Също ще го направя изцяло сам. Какво ще кажете за машина за захар и памук, направена от кола кенчета? Не съм правил такова нещо до сега. Захарният памук е много популярен днес и всеки го прави, но не съм правил и няма машина за захарен памук. Само го разтопих с гореща метална топка. И така, планирам да си направя такава машина самичък. Идеята може да е много готина, защото може и вие да си направите такава. За основа взимаме кенчета от кола Sprite и Fanta, няма да имам само една машина, а цели три. Също ще видим коя ще е по-добра. Да направим. Първата машина ще се направи от Sprite кенче. Кенчето трябва да е празно, да го отворим. Да ви кажа истината, не съм пил Sprite от векове. Мислех, че няма да е апетитно, но ми хареса Fanta повече така иначе. Трябва ми машина за захарен памук, която да е с една основа. Основата е завита за кенче, а кенчето ще се основата на захарния сироп. И това също ще направя сам. Добре хора, изчистихме кенчето с шкурка и сложихме капака настрани. Тогава разширявам дупката, тъй като ще има въртящ се прът вътре. Ще го захванем с гайка. Първата конструкция е почти готова. И отверка или дрелка ще бъде задвижващия механизъм. Ще имаме един същи двигател за трите модела. Нека сега направим втората ни кенди машинка. Това ще е от Fanta. Машината ще е по-сложна, заради това няма да ползваме само едно кенче Fanta, а три. Или по-скоро само долните им части. И отново правим много дупки. Докато ги направя всичките ще поудея. Наистина много внимавайте с алуминия, носете ръкавици по време на всичката работа или ще получите изподрани ръце, като моите. Ура, и машината е почти готова. Скоро памук ще изгрее през тези дупки. Междувременно нека тримнем малко, като залепя тези Fanta части върху кенче от Coca-Cola. Това е колаборацията между Fanta и Cola. Малко съм пресен залепилото, нямам доверие този силикон. И да направим третата машина. Искам да я опростя малко, тъй като втората беше малко сложна. Изрязваме дъното и правим много дупки. Скоро ще ги свалям тези дрелки. Никога не съм пробивал толкова много и съм малко уморен. И сега ще изкривим ръбовете на кенчето, правейки го да изглежда на звезда. Като факла на къмпинг. Мисля, че ви е станало ясно, че горната част покрива долната на кенчето. Стените са толкова неравни отвътре. Ще направим дупка, вкарваме прът и накрая нашата отверка, или по-скоро дрелката ни, ще завърта цялото това нещо. Надявам се да съм направил сполучлива конструкция от кенчета, а не кофти някаква. Искам да работи. Подкрепете ме! Зад сцените направих кутия, за да събера всичките бомбонки или захарен памук. Имаме парче Fiber Glass отпред. Не ви трябва, просто ми трябва да снимам видеото. Може просто да вземете кутия и така. Залепих кенче на дъното и това ще бъде място, където ще завъртам машините. И това е важно, защото трябва да ги въртя направо. И ето ги трите дизайна. Да гласуваме, напишете в коментарите коя машина ще работи и ще направи повече захарен памук. Sprite, Cola или Fanta? Или мини Фантата? Лично харесвам кола Фанта най-много. И сега най-важната част от правенето на захарен памук, ще направя захарен сироп. Взимат се 3 лъжици захар и 2 вода, миксират се, слагаме ги в кукара и ги нагряваме. Ще използвам таймер, за да може и вие да видите колко време долу горе се прави. Когато сиропът закипи, намалявате силата на половина. Бъркайте добре, за да не залепва сиропа за купата и изчакайте да стане кафяв. Нито бял, нито черен, просто кафяв. И най-накрая готов. Минаха 8 минути и мисля, че за вас ще е също. Да започваме. Сиропът трябва да бъде горещ. Така че да побързаме. Подсигурете се да носите ръкавици, безопасността е на първо място. И тъй като ми е първият път, в който правя това, нося очила. Да започваме. Започваме с спрайта. Хайде!
Работи! Не може да видите добре от тук, но е забавно. Хора, това нещо работи! Много съм надъхан. Космат спрайт. Но може да видите колко захарен памук има там. Направих го със собствените си ръце. Не съм похарчил и стотинка. Готино. Памукът прилича на пажина. Има много. Разпръснате навсякъде по кутията, но кутията между другото е чиста. Сега да го съберем заедно и да видим какво ще получим. И така, да видим какво получих. Много е готино и натурално, без да светители или други. Дори мога да се видят капчи си захар. Да го сложим в чанта и да сумираме в края на експеримента. Коя машина прави повече? Хора, разпилях си дизайна, тъй като имам само една дрелка и вижте какво има в спрайт кенчето. Шокиран съм. Вижте като злато. Захарен сироп разпилян навсякъде по кенчето и е много вкусно между другото. Как ви се струва спрайт кенче за ядене? Е, няма да пробвам, но ще го пазя като сувенир. Много е красиво и е постижение за мен. Така. Втория захарен сироп е почти готов да стартира машина номер 2, колаборация между Фанта и Кола. Напомням, че сиропът е много горещ, така че ръкавиците са задължителни. И така, какво да правим? Ха, да, ми да почваме! Видяхте ли това? Неочаквано, брат. Но ако завършим, оплаших се. Фантата не искаше да работи с Кока-Кола. Колаборацията не проработи. Всичко се разпадна, но вижте захарния памук. Има много от него и капя като захарен сироп. Мисля, че е вкусно. Резултата на практика си е там и слабата точка е горещо лепило. Или силикона по-скоро. Събираме сладък мъх. Силно казано е, че метода работи, но захарният памук се появи и дори има капчици захар по него. Да видим в машината. Шокиран съм. Този път сиропа се оказа друг. Сам се пръсна по стените на колата. Напомня ми на лава, но как мислите вие? Пишете в коментарите. Да преминем към последната машина. Пишете дали според вас ще произведе повече памук или не. Много надежда вложих в нея. Започваме третия метод. Да го направим. Нещо се обърка. Има толкова малко захарен памук. Има много сироп. Да видим захарния памук отвътре. Тази конструкция работи, но е по-малко продуктивна и има по-малко сироп по стените. Да направим заключение. Първото е най-доброто, защото има много сироп по стените. Второто има повече захарен памук, но е твърде крехко. Не забравяйте, че тази машина се разпадна. Третата машина е най-малко продуктивна, но дава малко захарен памук и много сироп. Така че първата машина печели. Пишете в коментарите какво мислите за ръчно направената ми рубрика. Да се опитаме да стигнем 300 000 лайка. Това е за днес, хора. Късмет и чао-чао!